السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С благословите на Бога в много държави в света имаме нашия религиозен университет Джамия Ахмадия, където нашите мисионери, завършвайки учението си, сега работят в света. Преди само в Рабва и град Кадиян в Индия бяха само тези университети Джамия Ахмадия, където завършиха с шахид. И преди няколко дни тук в Великобритания беше конвокация за онези, които завършиха учението си от Джамия Канада и Великобритания, които завършиха студентите. Това шахид, които завършват като мисионер, те стават и представят своя живот са онези хора, които в западния атмосфера пораснаха, извършвайки училището си и представиха да учат в Джамия Ахмадия и така успешно завършиха. Много от тях почти са онези, които бяха в вакфено в западните държави, живеейки тук, където светските неща и светската светлина е много има, давайки своя живот и влизайки в армията на Бога. Наистина това означава, че те са праведни хора и изпълняват своя договор с Бога, че религията ще стане над техния светския живот. Но трябва да помните, това без благословите на Бога няма да стане никога. Затова те също и също онези, които сега учат в западните Джамия Ахмадия или в другите държави, които има религиозни университети, там учат, ставайки самирени, само
да мисля, че това е благодат на Бога и навеждайки пред Него, да търсят Неговата благодат. И така и в конвокация на Джамия Ахмадия казах, че джамата, мураби, мисионер, джамата се нуждае от мисионерите и това нужда става повече и наистина сега имаме много нужда. Затова повече вакфинено трябва да отиват в Джамия Ахмадия да учат в религионните университети. Родителите от детството на момчета трябва да възпитават и така да им казват, така да ги възпитават, че те да желаят да имат интерес да отиват в Джамия Ахмадия. Сега в Рабва и Кадиян, освен това, с благословието на Бога, има в Великобритания, Германия, където унези момчета, които живеят в Европа, те учат. В Канада има Джамия Ахмадия. Там това е позволено от държавата. От другите държави също студентите отиват и те живеят сега там и учат. В Гана има религиозния университет Джамия Ахмадия. Там се завършват шахид, където от различните държави студенти учат. В Бангладеш също има Джамия Ахмадия. В Индонезия има и сега там учат до шахид. И вакфинено децата трябва да опитват, че те да отиват в тези религиозни университети. Както ви казах, за това техните родители трябва да ги възпитават и ги приготвят в нашите университет. Колкото имаме място, това трябва да изпълним. Тогава може би това нужда, която имаме за мисионерите, ще попълваме. Сега на онези мисионери, които отиват да работят и различните въпроси, които те мислят или те питат, искам да ги разказвам тези въпроси. Тези мисионери и мурабиян ги казвам, ги давам отговори на техните въпроси. Затова тук разказвам, че задължителните в система на джамата те трябва да разбират, че помагайки един на друг, как те работят, как те ще работят. Мисионерите и далечните хора как ще помагат един на друг, особено президентите и амири, понякога с далечните хора, не познавайки правилно, има проблеми. Помежду си отношенията не са такива, както помагат. Или една група това мисли, че другия не помага. Мисионерите така питат, че в нашите работи колко може да намесва президент. Ние какви граници имаме и техните граници са какви. Понякога мисионер на едно нещо, той знае, че това за възпитанието ще бъде добре и това опитва да разказва тези неща в джамата и президент казва, че аз не мисля, че така да правим тук или понякога няколко президенти за своя характер. От дълго време те са президенти. Те мислят, че каквото те казват, това е правилно. И мисионер, мураби, да работи както те желаят. И понякога
в събранието пред хората. Те така питат така на мисионер и говорят, който те не трябва да говорят така. И младите мисионери те притесняват и не харесват тези неща или мислят, че това е унижение за тях и може би да дадат някакъв отговор. И мисионерите най-първо трябва да помнят, че те за организацията, който е над тях, те ще подчиняват на него. И ще представят, че те дадат добър пример за подчинението и ще мълчат в такава състояние, че членовете на джамата да не мислят лошо и да няма разногласия в джамата. Ако не е правилно някаква работа, тогава на национален амир и да казва или да казва на мен или на в център. И така и президентите и амири ги казвам, че уважението на мисионерите това е тяхната работа. И в всеки джамат най-повече, който уважава на мисионер и помага на мисионерите, трябва да е президент и амир трябва да бъде. И така и другите задължените хора в своята сфера да помагат на мисионерите и мисионер с преданност и смирение на президент и на емир да ги помага. Селта, нашия сел е един, че да възпитаваме на членовете на джамата и да има уважение за системата на джамата, отношението с хилафът и единството на Бога да стане в света. Разпространяване на истинското учение на исляма в света. В това границите и няма въпрос за силата. Трябва да бъдете единни, помагате един на друг. И за това винаги да гледате този заповед на Бога, таавану алал бирри ва таква, че в добрините и за таква помагайте един на друг. Всеки знае, че служението на джамата, както е възможно, това е една добрина и много велика добрина. И за това служене трябва да имаме страх от Бога. Таква служене на джамата само е таква, който инстинктска дава възможността за служене. Тази работа само може да вършим, когато сме богобоязливи за мисионерите и за длъжните хора, които дадохме границите. Това е да вършите добрини и да вървете по пътя на таква, където да имате отношение за братство и обич, там за знанието на джамата и развитието на джамата, двама да служите заедно. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза на един път, че таавану алал бирри ва таква означава, че да помогнете на слабите братия с
да ги помагате с пари и с работа и да лекувате болестите им. И тогава това ще стане, когато членовете на джамата, имайки тяхната болка, и излъчените хора и мисионерите заедно ще работят. Слабости в делата и в верата, това не означава, че вие да станете така. Това означава, че слабости в делата и в верата, който е сфера за президентите и за далечните хора, те трябва да работят така и така и мисионерите, които трябва да възпитават. И бъдейки посланик на халифа, той трябва да върши своята работа. Обещания Масия алейхиссалату вассалам обяснявайки каза, че джамаат няма да стане джамаат, докато силните няма да помагат на слабите. Затова системата на джамаата, затова е правена, че на членовете на джамаата да имат развитие в духовността и в знание и в здравето, да правят такива програми. Обещания Масия алейхиссалам каза, че големият да помага да служи на малкия и да отнася към него с добър начин. Където това е на далечните хора, на президентите и амирите, където те имат отношение с членовете на джамата, тамам президент и мисионер, това е много важно нещо, те да имат такава връзка с добрини и таква, когато те ще помагат един на друг. Пред джамата, членовете на джамата ще има добър пример, който на членовете на джамата ще им даде развитие в знанието и духовността. Ние гледаме, че понякога, където малко президент или далечните хора или мисионерите те нямат силна връзка помежду си, или ако малко има разногласие, там дявол иска да влиза вътре и услават клоните на добрините. Някои казват на мисионер, че с теб не отнася добре президент, и някои хора казват на президента, че мисионер не трябва да говори с теб така. Онези хора, които трябва да бъдат възпитани чрез президент и мисионер, от тях някои те раздават омраза между президент и мисионер. И най-накрая има неспокойствие в хората. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че вижте, онзи джамаат няма да стане джамаат, който убиват един на друг. И когато 4 ще сядат, един да обвинява на своя беден брат и да говори срещу него, не трябва така да правят. Но трябва в единство да има една сила, да станете единни, да имате сила и така да правите сила помежду си. И всичките да станете единни, чрез който идва обич и много благослови идват и берекети. Да силите за добрия характер трябва да станат силни, и тогава ще стане това, когато обич, милост и прошка да стане между хората, и милостта и да скриване на слабости на другите, че всичките тези атрибути, и особено в далечните хора и мисионерите, които трябва да вършат големи работи, това е тяхната работа. Каза, че с милост и да скриват слабости на другите,
милост и помагане на другите трябва да стане най-силните не за тези атрибути. Най-повече да имате милост към хората и да прощавайте един на друг и скриете слабости на един на друг, това да имате повече от другите. За малки неща да не станете строги с другите, чрез които да дадете болка на другите. И това не означава да сказвам кога тези думи, че далечните хора и президент или амир или мисионер, че има разногласи в джамата. Не е така. Няма никакви тези примери. Може би само един пример ще има такъв в джамата. И през година едно нещо идва пред мен. Тези всички неща за това обяснявам, че президент, амир и мисионерите трябва да знаят, че тяхната работа е много широка работа. И ние имаме много силна цел пред нас. И ако не дай Боже има разногласи помежду си, тогава трябва да решавате много бързо. Защото понякога гледаме, че това разногласи помежду си не става само помежду си, но в членовете на джамата това действа. И дявол, както преди ви казах, използва това състояние. Затова винаги двама трябва да гледате истинския цел пред вас, че това задължение за възпитанието на джамата, което имате, двама заедно трябва да изпълнявате. Обещания Масия алейхиссалату вассалам също с ясни думи каза, че истинските резултати тогава ще имаме, когато помежду си, помагайки един на друг, ще работим. Той каза, че тази работа, който трябва да вършат двете ръце, това само за една ръка не може да извършва. И този път може да пътувате с двете крака, това не може да правите с една крака. И така, всичкият истинското успех за нашия този живот и за следващия живот да бъдат единни. Един човек в религия и в светския живот, един човек не може да върши нищо. Дали това работа е религиозна или светска работа, без помагайки на помощта на другите не може да върви. И така и той каза, че особено тази работа, който има много голям цел, за това трябва да има задължително да помагате един на друг. И нито президент или амир те да вземеки сила в ръцете си да вършат своята работа, и нито мисионерите, и мислейки, че те са правилно, и да опитват други да починяват на него, но трябва да помагат един на друг. И мисионер има работа да възпитава на джамата. И както ви казах, че той има повече знания за религията и понякога има и трябва да има повече. И той трябва да увеличава своето религиозно учение, да опитва да увеличава духовността си. Затова неговата таква да бъде повече от другите членове на джамата. Когато мисионерите ще разбират това нещо и така ще постъпват, тогава далечните хора и членовете на джамата, при тях ще има едно уважение за мисионерите. Президент на джамата
и амир джамата трябва да помнят, както те бъдат съдръжните хора, те правят системата на джамата. Това е тяхното задължение и те са посланици на халифа. И така и във възпитанието на джамата, в духовността и в знанието. И това е тази длъжността е за мисионерите. И те също са посланици на халифа. Затова двама умра, президентите, умра, президенти и мисионерите, те трябва да помагат един на друг и с една система трябва да вършат своите работи. Тогава джамата както система ще стане по-силна. И в духовността и в знанието ще има развитие. Преди аз разказах накратко, пак отново ви казвам, че президент Амир и всичките длъжните хора, това е тяхната работа, че на мисионерите и всичките хора, които дадоха живота за религията, те да имат тяхното уважение в сърцата си и така и сложат това уважение в сърцата на членовете на джамата. Тяхното уважение те също да правят и да правят, казват на другите, че хората знаят за важността на работа на мисионерите и повече работа момчета да представят своя живот за служене на джамата и да стават мисионерите и мубалиг. Това е само заради Бога, но това знание, това постоянно има развитие. Младите момчета, които дадоха живота вакфинено заради религията, те трябва да представят себе си за тази служба и те трябва да гледат пример от другите, който да им даде сила за това. Това е човешка природа, от който не може да отказваме. И когато момчета ще знаят за вакф и за служене на джамата, когато заради Бога, всяка работа, те ще разбират как да вършат. Тогава с вакф, давайки живот за религията, ще има развитие в духовността. Тогава един мисионер на светската работа и не гледа на светските неща и никога не трябва да гледа на тях. Това е душата на техния вакф, даване на живота си заради Бога. Така и президентите и умара и длъжните хора с мисионерите и с онези, които дадоха живота си за религия, да ги вояват с преданост и смирение, трябва да отнасят с тях, че в бъдещето повече момчета да стават мисионери. Както аз казах, че много мисионери трябва да нас. И в младите момчета повече трябва да имат желание да стават мисионери. Вакфинено момчета и младите мисионери, в които работят сега, искам да ги казвам. Дали хората ще разбират мястото ви или не, някой президент, амир или длъжни или членовете на джамата дава на вас уважение или не. Вие правихте един договор с Бога, че ще дадете живот си по пътя на Бога, с добрините да продължете да вършите своята работа. Вие това да разбирате, че най-първо вашите родители ви дадоха по пътя на Бога и когато станете млад, вие казахте, че ние
наистина ще дадем своя живот. Затова никога няма да гледате към светските неща, но винаги гледате към Бога. И ще гледам, че какво е нуждата за джамата на Бога. Затова аз представя себе си да отивам в джамия. И когато ще станете мисионер, тогава във всяка работа пред Бога ще навеждате и няма да гледате как хората ще отнасят към вас. И човек трябва да винаги да се навежда пред Бога. И няма да гледате, че длъжните хора какво ще ви казват. И ако има разногласие, пак да не казвате на хората, да се навеждате пред Бога. Да не гледате хора как отнасят към вас. Един мисионер, който дал своя живот заради Бога, той дава целия живот на Бога. Той представи своя живот пред Бога заради религията. И един длъжник за няколко години, за малко време, той има длъжности. Затова ако той не става полезен за джамата и не помага и раздава разногласия проблеми, тогава това е работата на мисионерите, да се молят за длъжните хора, те да вървят на правия път, те да се молят на Бога, че от такива длъжните хора Бог да ни пази. Бог, който знае невидимото, той има всичките сили. До него, ако длъжник да премахаме от длъжността му, ако така ще стане добре, тогава Бог ще така ще прави. Ако пред Бога, че заради неговите атрибути, той да служи на джамата, тези слабости, които дават проблеми, Бог, приемайки молитвата, ще поправи техните грешки. Това е работата на Бога. Винаги мисионер трябва да помага и да се моли. И така и на длъжните хора и на мисионерите искам да казвам, че когато ние искаме това от членовете на джамата, в техните семейства да не говорят срещу длъжните хора, тогава президентите, умра и другите мисионерите винаги трябва да починяват това, че в техните къщи за един на друг да не говорят срещу един на друг. Но за добрите неща може да разказвате, че в децата на мисионерите и в децата на длъжните хора за системата на джамата и за мисионерите и онези, които служат на джамата, да има уважение към тях. Длъжните хора и особено президентите и амири, те трябва да помнят, че за членовете на джамата с милост и обич трябва да отнасят с тях. Ако имате длъжността, това не беше вашето право и няма да стане така. Това е само благословието на Бога. Затова да уважавате това благословието на Бога и халифа, който има доверие към вас, и имайки това доверие и вие да станете наблюдателите на джамата, да бъдете благодарени за това. И с всеки член на джамата, един президент и амир, и длъжен на всичките членовете на джамата да дадат това чувство, че те са в защитените ръце. Както една кокошка взема своите деца
и така и отнасяйки с милост и усмивкайки да говорите с всичките. Стола на работата да не ви даде гордостта и да имате преданността и смирение. Всеки далечен човек и мисионер да бъдат техните врати отворени за всеки член на джамата. Пророк саллалаху алейхи ва саллям неговия пример винаги да гледаме. В една традиция пише, че той винаги усмивкайки се среща се с другите. Така и няколко мисионери казват, че ако нещо отива в системата на джамата, много дълго време не знаем, че какво е станало с това. В миналата година много пъти казах тези неща, че много бързо да решавате проблемите, да не дадете много време за това, че ако това с понякога става дълго, и това, ако имаше много нужните неща, тогава този човек, който имаше проблем или бяха две групи, трябва да им казвате, ще вземе малко време за тази работа. Ако давайки отговор на двете групи и длъжните хора особено, президентите амири с усмивките лица ще се срещна с хората, тогава тази група, която има проблем, теговата половин проблем ще бъде решен. Пророк саллалаху алейхи ва саллям за малки неща той учи нас, че как трябва да имат нашите морали. Ако така ги подчиняваме, тогава президентите, длъжните хора и амири, на които хората обвиняват, че те не отнасят добро с хората, така няма да стане. С другите, те трябва да се срещне с добър начин. Един път пророк саллалаху алейхи ва саллям казал, че за малка добрина да не мислите, че е малка. Дали това с брат, с добър начин да отнасяте и срещнете. Бог дава награда за всяка добрина. Ако ще отнасяте с другите с добър начин, ще има награда за вас. Затова всеки от всички начини трябва да вземе повече добрини. Далечните хора винаги трябва да помнят, че всяка далечността на джамата, това не е да стане да им даде гордостта, това е само те да стават по-смирени. Затова и всяка работа и решение, имайки страх от Бога и с много смирение, изпълнявайки справедливостта, трябва да вършите. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на далечните хора, той каза на тях, че ако всеки далечник ще гледа тези думи, тогава наистина той в своята работа по-правилно ще прави и ще стане по-справедлив. На едно място пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, на когото Бог права наблюдател на хората, ако той не наблюдава на хората и не изпълнява своите далечните чиза и не помага на хората, когато той ще умира, Бог няма да му даде рая. И това много има предупреждение в това на човек. Ако има доверие в Бога и в следващия живот, тогава всеки далечник ще върши своята работа, имайки страх от Бога. На едно място пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, в страшния ден
най-близо до Бога, онзи ще станат, който бъде справедлив и наблюдател на хората. И най-далеч ще бъде онзи, който е жесток. Затова с много дълбоко мислейки трябва да изпълнява своите длъжности, тогава ще бъдете справедливи. И така и пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че онзи, кой помага на бедните и слабите и затваря, не помага на тях, и тогава Бог ще затвори своята врата на небето зад него. От амир и един длъжник за малкия кръг, всеки, това е неговата работа. Те в системата на джамата, който е свързано с халифа, и длъжниките, в бъдейки неговите посланици, те работят на всяко място, трябва да изпълнява своите длъжности. Бога да търсят неговата благодат, и така и под организациите, техните длъжните хора трябва да разбират своите длъжности, трябва да работят ансар, лъжна и худам. Аз Муслим Мауд разиаллаху таала анху, нека Бог да е доволен от него, за това е правил тези подорганизации, че всичките групи на джамата да работят и с различни начини да опитват за развитието на джамата. И всеки пристига до всеки член на джамата, до жените, на младите момчета и момичета и за старите хора. Че халифа с всичките начини да той да получава новини, да знае състоянието, какво е състоянието на джамата, и всеки за служенето на религията, всеки член и длъжник, разбирайки, че това е благословието на Бога за служенето на джамата, така да върши и да помага един на друг. Системата на джамата, президентите и емирите и подорганизациите, те трябва да помагат един на друг. Ако това ще помагат един на друг, тогава всичките подорганизации и системата работи правилно, тогава ще имаме повече развитие. Затова винаги трябва да гледате това. Едно нещо това всеки длъжник трябва да помни, че ако той има някакво разногласие с някой длъжник или ако някой друг говори срещу него, тогава той трябва да има да сила да слуша тези думи. Най-повече те трябва да има търпение. И онзи, който говори, да не наказват на него, най-повече, най-първо да възпитава себе си и да гледа дали аз имам тези слабости, дали той казва правилно или не. Така ще изпълнявате справедливостта. На членовете на джамата ще искам да казвам, че те трябва да се страхуват от Бога. Това е заповед за добрините и за помагане. Това е заповед също е за тях. Колкото те ще им станат праведни и богобоязливи, тогава те ще имат такива длъжни, които ще вървят по пътя на богобоязливите. И всеки член на джамата трябва да гледа себе си, че какви добрини той върши. И дали той опитва да има развитие в това или не. Всеки член на джамата трябва да изпълнява своите длъжности. Как подчинявайки за подчинението, което има те да подчиняват, трябва да те да подчиняват. Вашите примери за подчинението, където вие ще имате силна връзка с джамата, там вашите потомства ще бъдат свързани с системата на джамата. И така вашите потомства ще станат по-богобоязливи и
ще имат развитие. Ако така ще имат развитие, тогава в следващите потомства повече такива далечните хора ще има, които ще бъдат богобоязливи. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям тези думи да сложите в своите сърца тези думи и в сърцата на своите потомства трябва да сложите, че ние ще изпълняваме своите длъжности. И в проблеми, и в добро време, и в радост, или в нерадости, и в всяко състояние ще подчиняваме на дръжните хора и ще ги слушаме. В джамата няма светските длъжности, но подчинението на системата джамата ще стане така, че дали има нещо срещу нас или не, ние ще подчиняваме и ще се молим на Бога. И ако има възможността да казваме на халифа или на големите длъжности, но няма да говорите срещу, да станете срещу системата на джамата. Винаги, на всяко време, винаги трябва да се молите, че ние, както думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, в религията и в светските неща, такива длъжните хора и наблюдатели да получаваме, които да отнася с обич към нас и на които ние да ги обичаме. Те да се молят за нас и ние да се молим за тях. И така, и да починяваме този думи на Бога, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог в страшния съд се каже, къде са онези хора, за които обичаха помежду си заради мен. И сега днес, където няма сянка, освен моята сянка, сега ще ги дадем място под моята сянка. И онзи, който ще получи сянката на Бога, той ще получи благодат на Бога в този свят и в следващия живот. Нека Бог да прави така, че нашата всяка работа да стане само заради Бога. И ние в нашата епоха, онзи, който е дошъл и възлюбен на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да бъдем свързани с него. И обещания Масия алейхи ва саллям, който желаеше от своя джамат, така ние да постъпваме. За който на едно място обещания Масия алейхи ва саллям каза, че Бог желае, че вие да станете такъв джамат, че вие за целия свят да станете пример за добрините и за правия път. Каза, да бъдете предупредени и да станете праведни и смирени. Да говорите винаги да истината. Във вашите събрания да няма никакви слабости и подигравка и измама с хората. Да не подигравате с другите, с добри сърца и мислейки добро, да така да вървете, смирени да станете, така да вървете на земята. Нека да ни Бог да ни прави такива хора и ние да влизаме в сянката на милостта на Бога. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر